днешното видео ще видите как се отваря фирма в Дубай. Защото в Дубай има 0% такси и сега ще ви покажа как да направите легална данъчна измама. Елате с мен, Мирослав Михалев, собственик на 3 компании, които струват повече от $200 милиона, за да ви покажа как се отваря фирма, как се взима гражданство и какъв е целият процес, колко струва да се отвориш фирмата и през какви стъпки се минава. Но първо, нека се върнем един ден назад, за да ви покажа колко точно ми излезе да дойда в Дубай. Часът е 3:05, мисля. И в момента се намираме на българското летище, като отиваме към Дубай, за да видим как се отваря фирма, за да видим колко е скъп живота там, за да видим дали е толкова луксозно, колкото хората смятат, че е, да видим наистина колко струва всяко едно нещо. Ще ви приведа в една поредица от видеа, в която ще отворим фирма в Дубай. Това е за всички предприемачи, за всички бизнесмени. Както може би някои от вас знаете, може би предполагам повечето не, в Дубай има 0% данъци. Съответно, масова практика е за хора из цял свят да се отварят фирми там, като това се прави с цел, нали, в някаква степен компенсиране на малко данъци, които в България, дори да не са много в кавички, всъщност осигуровките, ако клиентът ти не е запознат с ДДС-то, не знае какво е всъщност, не знае кога се плаща и имаш, да кажем, една високо платена услуга, както имаме ние, ДДС-то може наистина да ти отреже главата. Данък печалба, данък дивиденд и така нататък. Ще говорим малко по-нататък в това видео. А сега отиваме, чакаме още малко, вече ще се качим в самолета и не очаква 5 часов полет. 5 часа, най-дългия полет в живота ми. Сега съм ходил в Рим, в Франция, в Австрия, Чакай още малко да се похваля, къде други съм ходил. Австрия, Испания забравих да кажа, че как ще забравя Испания да кажа. Може би съм посещавал вече над 10-12 държави в скромният ми опит. И сега ще видим какво е да пътуваш 5 часа. Не съм паралия, не съм бизнес класа. Ще пътуваме с Fly Dubai, икономично, разбира се. Аз съм беднякът милионер и ще се измъчим през това преживяване. Трябва да споделя, че повърнах 4 пъти тая вечер и все пак реших да тръгнем. Хотела на чака на таксито там, имаме осигурен транспорт и ще видите всъщност на какъв лукс ще остана аз там близко до Палмата в Дубай. Чудно ме е дали с Fly Dubai за тези самолети ще закъснеем, защото масова практика, нещо, което ме лично много ме напряга. Wizz Air много закъсняват. Ryanair също. Всеки път 10-20 минути чакаме, след като е оговорено времето, да тръгнем и за хора, които времето им, нали, като моето струва към 6 милиона лева на час, това нещо ме напряга супер много. Дейкаров за всички фитнес маняци, след предното на видео с Венцислав Зисов, най-големия български фитнес инфлуенсър, вече променям живота си в позитивна насока. Днеска съм ял точно 0 пъти. Ял съм точно 0 пъти, върнал съм към 2 кг в туалетната, защото повърна. Ядах една баница, която не трябваше да я ям. Няма да казвам откъде. Не обичам да правя лоши реклами. Wizz Air много закъсняват. Ryanair също. Всеки път 10-20 минути чакаме, след като е оговорено времето. Защото 99% от времето, когато хапвам от това място, храната е страхотна. Просто има 1%, в който се случват инциденти. Това на всеки се случва. Аз не обичам да оставям негативни ревюта, негативно мнение. Това, че един ден вали, не значи, че цялата година ще бъде. И това е моята философия за живота. Аз съм учил от Sun Tzu, е мой ментор. Също така Маркус Аврелий и Сенека. Лично на мен са ми преподавали в университета. И от тях имам толкова богата обща култура и богат речник, защото смятам, че в моя речник има около 3900 думи. Минимум. Че гаден бейкон. 25 минути трябва да излетим. 10. 100% няма да сме. Вижте само разликата в Economy клас на Fly Dubai. Имаш таблет, имаш отделение, седалки са седалки. Общо взето много по-добре от Wizz Air, направо няма нищо общо. Целият самолет е толкова чист, отделен, страхотен. Ние се намираме точно на крилото. Повече в Wizz Air няма да пътувам. Малко
Марк Папазов го е казал. Над Плевен дори със самолета да минеш, пак ще фаниш сифилис. Това е най-безкрайният полет на света. Стоиш, спиш, гледаш клипове, гледаш през прозореца и просто времето ви минава. Сега се взех дахате малко, мъдли, много вкусно, много готино. Казахме се до сега първото нещо, което сме яли и както може да видите вече сме ще се назад. Така, свинята в мен се обади и казах двойна доза. И ето го резултата. Викайте ми нудъла. Аз съм Ким Чен Михалев. Поръчах всичките нудли на самолета. Няма такава вкусотия с чили. Той е колко 280 калории. Топ ядене. Топ. Пристигнахме в хотела вече. Това е нашата стая, Paramount хотел на филмовата компания. След ужасни премеждия. Първо сега ще направим румтур на самия хотел, ще покажа какво представлява за 7 нощувки, 1300 лева, какво ти дава в Дубай. На самолета, след като ядах нудлите, без да искам, с ръката си докоснах окото. Така, тези нудли имаха чили някакво на прах, някакъв химикал ужасен, който химикал ми влезе в окото и останах без око. Съответно не съм снимал там, защото не може да се отваря окото. Имах ужасна болка, насълзи ми с всичко и в продължение на 2 часа просто бях и така, като пират. Слезнахме оттам, влизаме в Дубай и ме гледат като полезно изкопаемо всичките. Не искаха да напуснат. Проверяваше ми паспорта 20 пъти, напред-назад, напред-назад, напред-назад. Най-накрая стигнахме до хотела, след като всички ме гледат по летището като някакъв престъпник. Така, идваме в хотела. Това красив, уникален хотел. И още с влизането, картата ни е отказана. Двете ни карти са отказани. Не знам поради каква причина, утре ще говорим с банката. Добре, че беше Господ Револют, имах помощ, който спаси положението и тонката, моят спонсор. Той ми изпрати пари по Револют, платихме и ето го хотела. Така, дай да влезем тук. Първо от банята. Така, банята е в мрамор. Може да видите, има вана, много добре изглежда между другото. Хотелът е изцяло в филмова тематика. Сега ще ви покажа кенефа. Кенефа е топ. Още с влизането в Дубай е като в сауна 40 градуса, сега август месец. Няма как, трябва да отваряме фирмата, нали разбирате. И тук имаме гардероб, отново с така филмови тематики, Paramount, логото. И влизаме в стаята, която всъщност е това. Не съм си наел пентхаус. Сме дошли тук по работа, нали? И ето го леглото, доста е много просторно, много култова част на цялото това нещо е огледалото с телевизор. Което е вау! Това е върха на умствения интелект на арабите. Страхотно, виж, изгасяш го, имаш огледало, пускаш го, имаш телевизор. И другото по-важно нещо. Всичко се контролира от този бутон. Примерно сега свети ми, обаче съм в леглото, искам да стана и да се затворя шторите. Няма аз да ставам. Това е за бедняци. Ти сам да се дръпнеш пердето. Тук така разсъждават. И ето да ви покажа как става работа. Цъкаш, така ми са тараките. Това не са мои. Затварям, казах. Как е? Виж, снимаме с един бутон. И приключвам. Вече съм в пълна изолация, готов да се завръщавам в тази стая. King size леглото. Не може да е по-малко, имаме маса, стол, тук ще ти работя. Вижте нещо много интересно. Натигаш. Да. И имаш такова. Имаш по-добре за всичко. Тук е бара, кафе-машина, вода. Имахме хубава вкусна вода, хладилник и огледало. Защото взето това е, сега проблема е, че след като ни отказа 2 пъти картата, арабите от хотела ме питаха с хубава гледка ли на високи етаж. Аз казах да. И пак да. И насложиха задната част на хотела с гледка към вътрешната част на хотела, вместо с гледка към Бурж Халифа. На 100%, защото ми отказа карта за депозит и половин час имаше напред-назад. Какво стана, какво се случи. Това ни е гледката, не знам дали се вижда. Сигурно нищо не се вижда. Добре, чай да изгася всичко. Ако искаш да изгасиш всичко, цъкаш това. Ето ни е гледката. Смешна е. Като цяло хотел е огромен. Намира се зад Бизнес Бей. Ако не се лъжа, така ми казаха. Този е един от 3 такива хотели. Сега е време да изгасяме лампите и утре
да не взимат изследвания. Защото за фирмата в Дубай първата част е да не вземат изследвания, всъщност да не тестват. За ХИВ, защото ако имам ХИВ няма как да стана гражданин на Обединените арабски емирства и просто ще се разкарам на празно, така че утре са любовния ден да разбера дали имам ХИВ и дали са ми наред изследванията, защото ако съм ХИВ позитивен, няма да е много, въпреки че няма такава вероятност, но все пак. Утре Medical Appointment, след това имаме Biometrics Appointment, който не знам какво значи. Това са частите при отварянето на фирмата в Дубай, но това е в следващото видео. Ще го обясня малко повече. Иначе най-вероятно утре ще снимаме как се разхождаме някъде, все още сме нови. Общо взето имам много разговори, след като се приключа задълженията на обяд. Пък и тук е някаква ужасна жега на обяд, така че никъде не се излиза. 100% ще излизаме само след 8 часа, като дори тогава е адски топло. Жега, пълна, ужасна жега. Най-топлия месец дойдохме, но нищо, аз съм се подготвил само с бели дрехи. И ако трябва ще припадам, но ще обикалям Дубай. И нещо много важно да кажа, всеки, който иде за пред път тук, да се вземе поне 2000 дирхама кеш. Още само с слизането, защото ако ни откажат, нали, както на мен ми отказаха картата, стил голям проблем. Така, хотела иска депозит. Сега, примерно, нашия хотел искаха 500 дирхама депозит, което е 250 лева. Съответно, казаха ни, че ако го платим с карта, ще ни ги върнат до 30 дни, някакви глупости. Така че 120 дирхама, 500 дирхама, моментално 250 лева. Таксито от летището до нашия хотел, примерно, беше 120 дирхама. Да, може да сте се набутали, не съм го поръчвал от приложението Карим, защото знам, че това приложение се използва за поръчки. Просто нямахме това време, бързахме, искахме да се приберем, затова скачихме в първото такси. Таксито беше хубаво, готин беше печалята, но 120 дирхама веднага. И да, за сега е това. Просто, както казах, искам всеки да знае цените на всяко нещо. Казах, хотел беше 2400 дирхама, което е 1300 лева. Имаш City Tax, която беше 150 дирхама, Лимек 70 лева. Това е абсолютно стандартна практика. Така че, общо казано, може би само за да дойдем, вече сме дали 980 лева за еднопосочни билети, понеже не сме си взели билет за връщане. 1300 лева за хотел, което прави 2100 лева. Вече сме дали 400 дирхама, което е 200 лева, просто за първия ден. И това е 2300 лева само за идването, еднопосочният билет и хотела. И от тук нататък ще гледаме всички наши разходи и какво представляват те. И на самолета си купих 3 бокса с нудли, за което не съжалявам. Повече никога в Уизер. Само това ще кажа. Аз повече никога няма да се кача в Уизер, в Ryanair, защото виждам какви авиокомпании имат. Дали е тумъч да казвам, че съм Може би да. Това скоро цензури. Ами айде да се извръщаваме вече ни. King Size Bed и стието. И нека преминем през процеса на отваряне на фирма. Първа стъпка. Отиваме да ни вземат изследвания. Както някои от вас знаят, в Дубай не може да станете граждани, ако имате ХИВ. Съответно, те искат да натестват за абсолютно всичко. И да, отиваме в медицинския център, някъде по време на медицинския център. Ще ви обясня всъщност цялата процедура, какво представлява и колко струва. Сега сме в Paramount хотел и взимаме такси. Така, намираме се в залата, вместо в лабораторията, където трябваше да ми вземат проби. Защо? Защото просто там не се снимаше. И отидах в тази локация. Ще изкарам тук, представлявам медицински център, в който буквално за 10 минути взехме кръв, след това направихме скенер и бяхме готови. Днес бяха изключително бързи. Пътуването беше половин час, но в крайна сметка обслужването беше за не повече от 10 минути, пак ви казвам. Така че ако и вие искате да се отваряте фирма, това е една от частите, да ви вземат изследвания, да ви направят скенер и вече след това утре са отпечатъци, снимки за личната карта, която получавате всъщност след това. Ако има такава, защото все още не съм сигурен. Иначе, фитнеса на хотела, страхотно оборудване, техноджим, абсолютно всичко чисто ново. Наистина да се не бях тренирал на такива уреди, брутални са, с страхотна гледка. Ето е гледката, Бурдж Халифа, където ще ходим тази вечер, малко по-късно. Намираме се до Бурдж Халифа и тук се носи в рая. Няма такава красота, няма такива сгради, може да видите.
Бурдж Халифа. Гледаш нагоре, трябва да си щупиш врата, че да го видиш. Иначе тук е изключително красиво. Тук що бяхме на шоуто на фонтаните. Разхождаме се в парка, да видим за какво става въпрос тук. Като топлина, с дълга риза съм, с дълъг панталон, но мога да кажа, че топлината се усеща по много по-различен начин и реално не е чак толкова трудна за издържане, дори не прави чак такова голямо впечатление. И да, докато вървим тук около Бурдж Халифа и се насочваме към Дубайския мол, бих искал да взема възможността да ви обясня всъщност колко струва да си отвориш фирма в Дубай, която няма данъци и как точно стават нещата. Първо, има доста реклами, които излизат на такива агенции, които правят точно това. Правят ти cost calculator, т.е. изчисляват колко плащаш данъци, показват ти в Дубай колко можеш да изкарваш и така да запишеш час за разговор, за да могат в часа за разговор да те убедят да дойдеш в Дубай, да си отвориш фирма, като те вършат всичко, ти просто идваш, даваш си изследванията, попълваш някакви документи, чакаш някакво време и сте готови. Като аз какво направих? Взех контакта от един мой ментор, близък човек, който преди доста месеци ми го даде, каза ми, че ще ми свърши работа, Алтамаш се казва човека и писах му, така и така, в крайна сметка той ми прати каква е листата, какъв е ценоразписа и за да си отвориш фирма. Тук имаш две опции. Първата опция е да бъде базирана в Рас Ал Каймах, ако така се нарича. Това е град, мисля, че точно до Дубай, на някакъв, сигурно на един час с кола или половин час, може по-малко, не съм гледал, просто видях, че на карта е до Дубай. Като другата ти опция е да бъде базирана в Дубай фирмата и моят човек тук ми каза, че няма никакво значение. Функцията общо взето е една и съща и каза да си избера. Съответно, разликата в цените е 2000 евро. Като не знам каква разлика има за тези 2000 евро, просто фирмата ти да е в Дубай или в Рас Ал Аймах, се тая, където и да е това. Но реших, че моята ще бъде в Рас Ал Аймах, защото 2000 евро отгоре за същите облаги, за същия продукт. И мисля, че има смисъл да се дава, като то целта на това нещо е да ти изкара повече пари, не да дадеш повече пари за същата функция. Съответно избрах тази опция, превеждаш му парите, човека ти пуска фактура и чакате 20 на дни, в които той пуска някакви заявки. Когато пусне заявките и когато си даде зелена светлина, вече това отнема, както казах, 20 на 30 на дни. Тогава си идвате в Дубай. Взимайки билети, резервирате си хотел и когато пристигнете, първата процедура е снимахме. Това беше взимането на изследвания. Втората стъпка е взимането на отпечатъци, на изкарване на лична карта, защото вие реално това, което правите, за да отворите фирма, вие ставате граждани на Обединените арабски емирства. Няма друг начин, по който да отворите тази фирма. Алтамаш, моят човек, ми съдейства с документите, той ме прави гражданин на дубайската фирма, гражданин на Дубай и на Обединените арабски емирства, чрез отварянето на фирмата, чрез инвестирането. Пише ти във визата инвестор. Дава ти виза, резервираш си хотел, идваш, те са свършили абсолютно цялата работа. От теб се изисква просто да му прехвърлиш една сума от пари, която за тези от вас, които плащат много ДДС, е така приятно спестена. Мога така да го нарека, ако ДДС-то ви е към краен клиент, който клиент не разбира какво е ДДС. Ако добавите ДДС, това ще повлияе на покупателното му решение. Общо взето на вас ви коства от печалбата и от оборота на фирмата твърде много, за да плащате всеки месец това ДДС. Единственото условие е да идвате тук на 10 месеца. Това е единственото условие, да идвате на 10 месеца в Обединените арабски емирства. Ако ще си идвате с самолета, само стъпвате тук и се прибирате, но трябва да дойдете все пак. Което ви добавя едни на година разходи, броя едно пътуване на година, което са самолетните билети, абсолютно всичко си за 2-3 хиляди лева. Но ако ме питате мен, по-добре да дойдете тук, да останете малко в Дубай, на почивка. Има изключително много интересни неща. Може да обикаляте, да се забавлявате, сафарита, пътувания с лодки, с яхти, с забележителности, небостъргачи. И то в един момент може би ще ги видиш всичките де. Все пак идвате си в Дубай, страшно наказание, аз като ми казах. Като ми казаха, викаме, баси наказанието, викам на 10 месеца да идвам в Дубай. Това е процеса, идвате тук, всичко ви излиза горе-долу, може би 20 на хиляди лева, ще ви излезе 20 хиляди лева, 20 и няколко, с абсолютно всичко си за този процес. Като аз смятам, че това е един страхотна инвестиция, която се възвърне многократно, ако решите да го направите. Не знам какви ще са процесите от тук нататък, дори си нямам абсолютно никаква идея. Така че ще снимаме клип от тук нататък какво се случва. В момента заснемаме само как става отваряне.
То това, което трябва да плащате след като отворите фирмата, след като ви вземат изследвания, след като ви направят лична карта, след като ви издадат гражданство, защото това е много важно, издават ви гражданство. Когато го имате всичко това, вече фирмата започва да се функционира. Не знам как стоят нещата с счетоводител. Общо взето е това. Сега ще видите от останалите дни какво точно ще правим отново и какво се изисква от нас. В крайна сметка най-важното е, че дубайското обслужване, тук не знам какви умове са го мислили това цялото нещо, обаче мога да кажа, че толкова добре е измислено. Всяко едно притеснение на клиента. Има на всяко гише човек, който те насочва. Има на всеки един етап да плащаш с карта. Всичко се включва автоматизирано, няма забавения, няма нищо. Буквално за 10 минути ми взеха кръв, минах през рентген и ми се бяха попълнили всички документи, данни, всичко. Дори на бележката пише average time от 3 минути за цялото ми чакане, което е вау, защото най-малкото тези хора смятат тази метрика, тя ги интересува това нещо и се стремят да го оптимизират. А не примерно като в България, отиваш да си плащаш сметките, ти чакаш 3 часа само да си платиш сметките. Отиваш в електрохолд, примерно в един от офисите и чакаш 1 час само да ти дойде реда и човек и да ти кажат, трябва ти еди с кой документ, върни се. 100% на всеки му се е случило. Поне един път да се разкарва по институциите и да се губи времето. Ето на горе на Бурдж Калифа вече. След час и 20 минути чакане на опашки, защото си купихме билет без VIP, защото не знаехме, че има такъв, който се скипва линията. Казахме просто до 120 си кой етаж и качихме съде, но да. С ново чакане, ето на най-високата кула, построена от човечеството. Няма по-високо от това нещо. Скоро няма и да има.